и призът отива към модна къща Агресия. Дами и господа, Майя Антова. Добър вечер. Искам да благодаря първо на Мария Бонева, после на Code Fashion и на всички, които гласуваха за модна къща Агресия, за страхотния екип, с който работя ежедневно. Благодаря на тези прекрасни момчета, които бяха част от нас и тази вечер. Благодаря ви. Изключително ми е приятно да поздравя Майя Антова и, разбира се, модна къща Агресия за чудесната награда, която спечелихте тази вечер. Модата понякога е агресивен бизнес, но в цялото развитие на модната ви къща вие винаги показвате само класната му страна. Как се получава така? С класа. Както сама казахте, наистина мъжа трябва да бъде. Да изглежда прекрасно и смятам, че го постигаме. Изкушавате ли се все пак да навлезнете и в дамската мода? Може би много жени си мечтаят за това. Не, и тази година определено. Но си го оставяме като мечта за следващата поне. Може би. Ще се надяваме. Много ви благодаря и пожелавам, освен много работа, едно много хубаво и силно лято.